Сценарий 4. Резервация на гост физическо лице, ново в бъдещето за 3 нощи. Отиваме в основното меню на резервация. След това избираме стая номер 3. Избираме 3 дни и започваме да попълваме данните на клиента. Когато сме готови, определяме броя на лицата, които ще нощуват. Кликаме върху резервирай и резервацията е готова.